Благотворителната инициатива "Дари коса, подари усмивка" се проведе през почивните дни в един от популярните салони за красота в центъра на Бургас. Събитието е насочено към подкрепа на жени и деца, преминаващи през онкологично лечение, като дарената коса се използва за изработването на перуки. По думите на собственичката на салона Олга Каменова, няма възрастови ограничения. Приемат се и боядисани и побелели коси. Има записани за даряване дори и деца. Детската коса дори се цени много повече, защото е по-здрава и по-малко третирана. Инициативата се организира от фондация Smart Oasis. Вече неколкократно е организирала събития, свързана с даряване на коса и поддържане на вече изработени перуки, които се изпращат от Нидерландия. Това иска много голяма огласка на проект. Всичките колеги по цялата България, всичките фризьори да се включат в този проект. В своите салони да организират същата организация да направят. Или, например, като имат клиенти, които подходящи или искат да дарят коса, да знаят информация за тази фондация, или да ги изпратят, или направо да направят организация в своите салони. Това е моята цел. Колко може повече, защото колко повече хора, толкова сме посилни, толкова на повече хора можем да помогнем. Вярвам, че когато много хора обединяват, направят малък жест, той става много голяма подкрепа на тези, които имат нужда сега. Понякога една жена може да дари сила и усмивка на друга жена, която не познава. Благодарим на всички, които дават коса, време, сърце, защото доброто наистина се свързва. Това е изключително полезно и в много голяма помощ и подкрепа. Разбира се, че има и по-евтини варианти, които обаче от личен опит мога да кажа, че са изключително неудобни, защото самия скап става чувствителен и когато една перука е евтин вариант, това допълнително утежнява по чисто физическото положение. Така че важно е да е хубаво изработена, да е добре и да е направена от специалист. Фондация Smart Oasis съвместно с доброволци от Обществен съвет Несебър вече е подготвила 180 готови перуки, които ще бъдат подарени на жени и деца, преминаващи през лечение. По време на акцията всички ще могат да дарят коса и да получат безплатно подстригване от фризьорите с модерна и красива прическа. Желателно е хората, които искат да дарят коса, предварително да се запишат на телефона на салона. Ако някой дойде без час, няма да го върнем, но ще се наложи да чака, уточни Олга Каменова. Косата, която е събрана по време на инициативата, се изпраща в Нидерландия, където се използва за изработване на перуки. За направата на една перука са необходими коси от 3 до 4 различни дарители, но в замяна на изпратените отрязани коси от Нидерландия веднага пристигат готови нови перуки, които да бъдат разпространени в Бургас. Организаторите се надяват инициативата да се превърне в традиция и да се провежда редовно, като целта е да се привлекат повече училища и болници, за да достигне помощта до повече хора.